Здравейте, здравейте, здравейте всички! Вие сте с Bulgarian Tech Channel. Аз съм Face Your Fear, а това са моите колеги Мастера, Яфо и Янко. Сигурно се чудите защо сме се събрали четиримата тук, а причината, разбира се, е много проста. Днес представяме новия проект и ще ви запознаем с темата на първото предаване. Готвали сме ви един материал с един компютър, който не е ясно кога го чиствам. Ще видите как се отразява това. Също така ще видите и резултати след почистването. Защо е важно да почистите вашия компютър и как да го правите правилно. Не пропускайте да ни гледате. На 23 септември ще бъде първият епизод от нашия нов тех сегмент. 21.00 часа на живо в twitch.tv / Bulgarian Tech Channel. А до тогава гледайте нашите видеа в YouTube. Абонирайте се за канала, за да може винаги да сте в час с всичко ново, което качваме. Не пропускайте да ни последвате в социалните мрежи, Twitch и Instagram. Очакваме ви на 23.09 от 21 часа. Скоро!